Тази малка книжка, една от неговите стихосбирки, Самобичуване. Той ни е написал: на Надя и Стоян Собич, бате Стефан. Никога така толкова силно не ми е звучала тази дума Собич, когато ти подаряват нещо с надпис, както тази обич на Стефан Гечев. Защото това е велика обич. И живеем с него. Толкова съм благодарен на Младен Киселов, този голям, прекрасен режисьор. Режисьор на световно ниво. Няма да забравя. Бях в Пловдивския театър, когато от Народния театър ме поканиха на гастрол в Народния театър и започнах репетиции. Един ден в кафенето на театъра Младен Киселов, този, както ви казвам, прекрасен режисьор, иде до мен и вика: Стояне, и тръка така ръцете: Стояне, хайде премиерата ви да излиза, да излиза, защото започваме с тебе и с още 3 души. Една страхотна песен, един прекрасен автор. Той ми каза името, но аз не можах да го запомня тогава. Аз ще кажа цялото заглавие. Да. Процесът за установяване истината по изчезване тялото на Исус от Назарет. Огромен интерес имаше наистина. Казвам огромен, защото едно такова заглавие, една такава тема не е от най-дърпащите. Но, разбира се, и режисьора си каза думата, но автор е велик. А това дори според мен беше първата песен на Стефан Гечев, която изобщо беше поставена в България, нали? Да. След всичко каквото се забраняваха, нали, неговите книги, статии, от което той, нали, основно се изхранваше доста години само с превод. И тази пиеса, че е Младен Киселов, и то, защото пиесата е, това е де-факто много политическа. Излезна и което той направи, беше наистина дори геройство и подвиг, и вашия екип беше уникален. И принцип това беше, тогава се запознахме с Стефан Гечев, покрай тази пиеса. Да. Това ми каза и Младен Киселов. Ти ще се запознаеш с един голям автор. Да. Голям човек. Прекрасен. И когато е така в нашите разговори, нашите срещи, така се споменат тези думи: истина и обич. Истина е Стефан Гечев. Обич е Стефан Гечев. Това е в него, в душата му. Той излъчва това. И той така живее с истината и с обичта си. Много силен. И от тогава почвахме да ходим при Стефан Гечев в къщата му, на терасата му. Така принципа се запознах също, защото един ден той покани и съпругата. Съпругата се появи, което се оказа, че занимава се с издателство. И така и Стефан Гечев много се зарадва, просто стана страхотно приятелство. Знаете ли, имаше един период, няколко години, когато всяка седмица се срещахме. Всяка седмица. И едната седмица, събота или неделя, бяхме от тях при него, или следващата при нас, тук в дома. Просто това е всяка седмица. И, тоест, той е един човек, който не е човек, който подарява. Той излъчва. Но ако се върнем, принцип, нали, ние така се запознахме, когато специално аз мога да кажа, защото така създадохме литературен вестник. Доста стихове от Стефан Гечев публикувахме в литературен вестник. Тогава, като също Стефан Гечев разбра, че така моята основна задача, нали, издателство, аз го помолих той да стане кръстник и де факто той, така, издателството ми се казва тогава Епсилон, и Стефан Гечев беше кръстник, защото той казва: нека да бъде Епсилон. Така, първата книга, която тогава аз направих, това е Осъдения на сеньора, с редактор
Валя Радинска, която е страхотна поетеса, Яна Ливиева беше художник на тая корица и това беше 1994 година, принцип. Книгата, между другото, се изчерпа, тя просто останаха някакви единици бройки. Може би сега, ако някой може да направи преиздание, защото аз мисля, че няма по-красива книга в България от тази. Мисля, че би било хубаво всеки да прочете. И след това, когато така Стефан Гечев реши и получи освен това покана от Министерство на култура на Гърция да бъде направена, така, да бъде издадена съвременна гръцка поезия, той покани мен като издател да направим това нещо заедно. Освен това, това беше така наистина много дълъг, сериозен процес, защото книгата е двуязична на гръцки и на български. Художник, така оформител на цялата тази поредица, защото тя беше в 3 тома. Силвия Тамонцева, с нея прекрасно работехме. Тогава с нея също направихме и палатинска антология. Ето сега, където също прекрасно е. Така. Първите години, когато така, и самия Стефан Гечев така беше още добре, нали, той сам редактираше абсолютно всичките гръцки текстове. Последният том вече той нали, така възложи на Здравка Михайлова. След това, което вече дори нали, нямаше бай Стефан, гръцкото сдружение Аристотел реши все пак да направи още един тираж. Ето това е тази книга, която съвременно моите гръцки приятели беше издадено с целият тираж, с твърда подвързия, на хубава хартия, което означава, че животът продължава. И всичките тези книги се намират и в гръцкото посолство, където има зала на името на Стефан Гечев. И всичките примери, между другото, ние правихме с Стефан Гечев именно в гръцко посолство. Всяка книга. В гръцко посолство с гръцки студенти, гръцки автори, писатели идваха тук, поети и така. Още една премиера направихме. Неговата пиеса на Стефан Гечев "Голготата на разбойника Върва" в камерна зала на НДК. Силна пиеса, мощна, красива и не искаш да се разделиш просто с това негово произведение. Наистина, нито ние, които сме вътре в спектакъл, аз бях режисьор на тази пиеса, и моите колеги, нито не искахме да се отделим, а нито хората, които бяха там в залата. И знаете ли, нещо, което аз не очаквах, но явно толкова човек се влюбва в неговите произведения. Дали е поезия, дали е проза, дали драматургия. Но не можех така да прескоча едно събитие, 100 годишнината от неговото рождение. И Народният театър просто прави чест на ръководството това, че веднага реши Народният театър тази 100 годишна, ще подкрепи това събитие, 100 годишнината му. С неговите произведения, разбира се, е удоволствие да направиш сценарий. Препълнен беше голямата зала на Народния театър. Препълнена, беше въодушевяващо, беше вълнуващо. Балконите бяха пълни. От всичко, абсолютно препълнено. И ето, явно, мисля, че това трябва да продължи. Нашите големи поети, писатели, драматурзи, да не ги забравяме, да не чакаме само годишнини, а да даваме възможност хората да се срещат с техните творби. Посетител се казва. Звънна се. На прага бе застанал непознат човек. Той поиска чаша с вода. Пълна чаша. Жаден бил. Не си спомням очите му. Помня само, че каза, преди час разговарял с 2 мизухара. Не си спомням ръцете му. Помня само, че каза,
че погалил на пътя една костенурка. Не си спомням краката му. Помнят само, че каза, че пръста била топла, като есенни устни. Не си спомням усмивката му. Помня само, че каза, че в недрата планински спи кафява сърничка. После си отиде. Чашата с вода остана върху масата самотна. Чиста